Да. Са интересни характери имате. Но по-точно исках да задам един простичък въпрос. Демоне, самия факт, че още си жив, си един вид благодат. О, откъде знаеш, че съм демон? Аз съм ловец на демони, приятел. Доста от вашия род са изключително самоуверени, но не съм виждал някой, който държи на думата си, по-точно да оцелее. Epic fight! Както казах, не си мисля това. Finish him! Така че давай по-бързо да се размине. Високите дейност, Какъв път имаш? Какво те води? чист интерес. Чист интерес. Нито ловя някой. Къде ти е армията? Аз нямам армия, ние демоните бродим повече сами. Нали си демоничен принц? Разпознах го веднага. Интересно. Аз виждам в кръвта ти. Какво си мислиш? Подценил си ме. Какво се е случило с твоята армия? Честно казано, ние бяхме нападнати от Англи. Доста изродски същества. Но така се случи с четирите ми братя, се разделихме на различни времена. И аз си паднах тук, казаха ми, че ще има подслон ден и си реших да поема. Тъй като аз самият съм така наречения изрод, както хората ги наричат, мога да издържа изключително много време без храна и провизии. Губиш ми време. Така че кажи ми с две приказки. Какво става? Соки, самодейност. Армията че? Мъртва. Няма. Скоро минал там. В друго измерение. На запад. Нищо, че там е на изток. Тръгвай. Север, изток, все тая. Не е на запад, нали?